Здравейте на всички от VPOG 7 и от YouTube, и това е финалният епизод на Plants vs. Zombies. Не вярвах, че ще стигна до него, но ето ни, подготвил съм се, облекал съм се подобаващо по пижама и така, да започваме финалния епизод, че нямам търпение. Това предпоследното ниво. Бая зомбите. Ето всички растения са отключени вече. Няма какво вече да отключваме. Значи дай се подготвя да вижда какво ще взимам. Ще ми трябва това. Също и това. Оле, това майче. Всичко е взето. 5-9. На 5-10 е финалното ниво. Това е предпоследното ниво. В този финален епизод ще изпълним 2 нива. Това е и финалното. Мале, 3 уейва. Господи, 3 уейва. За предпоследно ниво не ми се вярва да е лесно. Ако фейлне, много съжалявам. Защото аз това ниво едва го минах, кога играх на това. За първи път с тази игра. Ако фейлнем, ще ни е първия път, който фейлваме. Откак е почната тази поредица, нито един път не съм фейлнал. Така. Нито не съм го я рестартирал нито един път. Винаги съм успявал, което и да е ниво, винаги съм го минавал. Макар и с косачките да съм убивал някои зомбита, но никога не съм фейлнал. Откакто има тази поредица, че в играта, откакто играя, съм фейлвал. Хайде, по-бързо! Първия лейф идва. Ако видите боса, какъв е голям, аз се чуда как се е качил на покрива. И как не е пропаднал покрива от него. Той е толкова тежък кръв. Не знам как не е пропаднал покрива. Ние ще се слагаме и от тия йогините, обаче. Първия лейф наближава. Много е близко първия лейф. Аз още не съм наслагал царевиците, не знам. Не знам каква армия трябва да направя този епизод, ама трябва да е много голяма.
Защо всеки епизод си пея някакви песни? Това е финалният 27 епизод. 27 епизода ни отнеха да... И то не е кратки, само някои бяха кратки на тия началните бяха по 10 минути. Сега тия на 5-ти сезон виждате, че почти всички стават по 30 минути и повече. И той сигурно ще стане толкова. Мали сега майче ще дойде това голямо зомби или не знам. О, с теб не сме се виждали от доста време, приятели. О, мога да си купа мелон. Аз сега се събирам да си купувам само такива мелон пулт. Събирам сега за тях, да си ги купувам само тях. Това ще го остава за сега. Трябва ми още 100 слънца. О, спря лага нещо. Да, нещо лага са оправи. Сега, както казах, ще се събирам за мелон пулт. Да си направя армия от мелон пулт. Слънца още ни трябват. Втория лейф наближава. Ето вече можем да си купим мелон пулт. Сега ни остана само тук и там да се направим. Да си сложим мелон пулт. Сега ни остана само тук да си сложим. После като съберем това ще помахнем този царевичок. Тук лежало ще трябва да си малко да си използваме слънцата. Защото тук нямаме мелон пулт и това зомби няма да мога да убием без мелон пулт. О, втория лейв. Тук майче вече ще има такова зомби от това голямото. Сега ще разберем. Ще има, аз се спомням, че имаше. Ще и на финалния лейв имаше, да, майче на финалния. На всеки случай да се оборудваме с слънца, че не се знае. Не! Сега трябва пак да се оборудвам със слънца.
Сега ще събираме слънца за последния лейв. Защото той ще е... Сигурен съм, че няма да е лесен. Тили пак, Тили, Умръзна ми от теб, ама вече не мога да преминеш, защото имам мелан пулт. Аха, ти нямаш мелан пулт. А, не! Моля сега да убием и тия две зомбите и почва финалния лейв, който няма да е хич лесен. Имаме бая слънца, имаме 600 слънца. Това е добре горе-долу. Добре. Финалния лейв. Майко! Не ти, бе! Не теб! Супер! Но поне тук косачката ми не е изхабена. Така, почти минахме нивото и пристъпваме към финалното. О, ето, отиваме на финалното ниво, дами и господа. Не вярвах, че ще стигнем до боса. Това не мога да го чета. Айде, вече сме на финалното ниво. Crazy Dave. He's here. Той е тук. Големия е готов. Няма да превеждам. It's gonna be on Hekuva. Hekuva find. Окей. Listen да... Абе, няма точно. Here, white... не! Crazy Dave! Не! Ще отмъстя за Crazy Dave! Ще отмъстя за Crazy Dave! Започва финалното ниво. Ето го боса! Боса е тук. Ready, set, blind. Обаче, дами и господа, две части, съжалявам за много това, две части ще е финалния епизод, много съжалявам и до втората част.